помислиш първо. Не ми идея. Какво е това? Някакво американско е, Chevrolet, е, но... Това е емблемата на Chevrolet, но... Ама Камаро ли е... Идея си. Същата така жълта Скания, но светка и то сила, и то е грък. Да, те са от една фирма. Хоби Транс. Тук редко идват гърци, между другото. Отдавай си виках на некоя ере да си измия очите, че почава ми се доспива и го подминах, гледам го и снимам клипче. Те, бе.